Бог винаги готов е да ми дава, Той никога в нищо не греши. Не съм видял и чул любов такава, която скърби да ме утеши. Въпреки че тайните ми знае, Бог толкова интимен е с мен. Не е да ме съди, да ме оправдае, и аз да съм по-милосопростен. Благодаря, благодаря, приеми, че си пътон. Песента ни нека за теб Христос за мен това, което прави, майка няма да го разбере. 90